Здравейте, прекрасни дами от Bulgarian Women in Business! За мен е изключителна чест да бъда част от Академията на тази прекрасна общност и да дам своя принос и своите знания към всяка една, която се нуждае от тях. Аз съм Надя Петкова, основател съм на Shine As Yourself, Human Design анализатор съм. Изучавам системата от над 10 години, сертифицирана съм в Международното училище по дизайн на човека в Америка. Това, което мога да предложа от себе си, са моите знания и моите практични насоки. Всяка една от нас през живота си е имала моменти, в които е имала нужда от напътствия, нужда от сигурност в себе си, от това да знае как да вземе решението в живота си, така че да бъде решение, което да бъде вярно за нея. Human Design ни разкрива нашата уникалност и ни учи как да взимаме решения за себе си, така че да бъдем наши собствени авторитети. В лекциите, в които ще бъда лектор и които ще срещнете на страничката на Академията, ще може да откриете точно това. Да се срещнете със своята уникалност, да се срещнете с своята автентичност, с начина, по който сте устроени да блестите, с начина, по който сте устроени да взимате решение. Ще си говорим за енергии, за това как да използваме енергията, ще си говорим за типове, ще си говорим за роли, ще си говорим за предназначение, ще си говорим за връзки, ще си говорим за любов, и то много скоро на 14 февруари. Ще ви въведа на едно пътешествие в любовта. И всяка една от вас ще може да разбере какъв е начинът, по който обича другия. Ще си говорим за езиците на любовта. Ще си говорим за всяка една от вас като дама, всяка една от вас като майка, като съпруга и като бизнес дама. Така че информацията е много. Очаквам с нетърпение да ви видя там. Но в този път не сте сами. Аз съм там и ще ви водя. Така че всяка една от вас, на която и резонирам, на която и резонират темите, е добре дошла да се свърже с мен и ще се радвам да вървим заедно в едно пътешествие на себеоткривателство. Очаквам ви и до нови срещи!